Здравейте, приятели! Ние тръгнахме. Трябваше да тръгнем 10:30, но тръгнахме 4 часа. Къде отиваме? Ще кажеш ли на хората къде отиваме? Али сти? В гората. Така. Аз ми идва да хвана гората, но отиваме на любимия ни язовир. Естествено, язовир Кастел. Но за разнообразие, този път сме на първо бунгало. Надявам се да се получи готин риболов. Колата е догоре, нали, няма да го коментираме това. И така, очаквайте включване от там. Надявам се да хванем много риби, да се получи пак един прекрасен риболов като миналия път. Няма да се ядосваме когато тръгваме. И това е. Живи и здрави, да стигнем. До скоро! Ти ни е доста забавен. А какво ни е забавен? Най-накрая мирясахме. Гушнахме въдиците, значи шикаве. Добре, не виждаш колко голямо да се бори майската си трък. Не, набия надолу. Ими първа риба сме. Качи са. Не, качили са. Да? Като мене. Ами защо така? Значи първите риби са такива. Макар че при първият удар рибата се откачи, малко по-късно, след леките премеждия, които имахме с нашата безстрашна немска овчарка, която така се оплаши от нещо, че трябваше да викаме инчето на помощ по късните часове на нощта, за да я спаси. За което много благодарим, госпожо Дулител. Първата риба вече беше факт, но все още не знаехме какво са ни подготвили другите обитатели на язовира, както и че щяхме да създадем едни невероятни приятелства. Така че удрите по един лайк, абонирайте се, сабскрайб и приятно гледане! А и все пак да не забравя да ви подсетя, че на предното видео в канала има giveaway, така че вие знаете, абонирате се, коментирате го и участвате. Баба ти чака. Обе! Четвърта риба. Не, трета риба. Която изглежда не толкова малка риба. Рибата изобщо не е лоша. Стой сега. Стойно. И сме с мама на риба. Какво ще кажеш за риболова? Перфектен. Ако имам още малко повече рибки, още по-хубаво. Ми то няма рибки до сега. А не само рибки в чинийката. Но пък нощеска извадихме прекрасна риба. Да. Красив шара Но това нощеска беше 12:30. в един и... Е, това защото не си лягаме. Днеска е... Вече сме с
Шеста риба. Един много красив, не много голям, много красив люспак с много хубава опашка и много красива окраска. Ай доближи. Ние сме леко с двоен рън с мама. Чай, че и колегата влезна в клипа, извиняй. Аз се оправя. Първа риба за мама. Повтори. Претеглиме. Сега рибите са значително. О, рибата е много хубава, мога да кажа. Снимай отдолу, ако обичате. Съжалявам за фотографа. Не е наясно с нещата, че трябва кляка. Аз си... Една много хубава риба. Чакай. Ще включиш ли тантара да я премериме? Всъщност... Да. Сега вече трябва да вкарвам. Риба номер 10. Малък, сладък дивчо, който даде много борба. Много си красив, но тази перка, защото ти седи така криво. Айде да пускаме, няма те мъчим. Нещо имаше по диците, нямаше. Прабаба ти искам на тебе. Ако може.
Талисман на язовир Кастел. Красавица. Еми, хора, завърши нашия риболов. Да направим една бърза обосновка. Имаме 18 риби за... Няма 72 часа, защото първия ден дойдохме към 6 вечерта. 18 риби имаме до вчера. 3 нощувки бяхме тук. 18 риби, от които най-голямата беше около 15,500, мисля. Но мога да кажа, че тези малките, които бяха дивачета по 8-9 кг, се бореха наистина много достойно. Както вече знаете сигурно от предишното видео, това е моето любимо място. Наистина любимо място. За втори път бях на първо бунгало и се представи много добре. В смисъл... Сигурно нямам търпение за следващата възможност, която ще имаме да дойдем пак тук. Защото наистина е нещо в България, което е прекрасно. И специално искам да благодаря на семейство Шиварови. Обичаме ви много. Благодарим ви, че се грижите за това прекрасно райско кътче. Защото наистина е райско кътче. И до нови срещи! Следващия риболов не знам къде ще бъде, ама където там. Надявам се да снимам и да се включа.